Госпожо председател, тъй като вчера по ваше искане, имам предвид на парламентарната група на ГЕРБ, беше извършена и поименна проверка, след което много бързо се пристъпи към гласуване на законопроект за изменение и допълнение на закона за Българската народна банка, тъй като това е наистина важен законопроект, аз моля за максимален срок между първо и второ гласуване по отношение на БНБ. Предлагам срока по точка 4, а именно първо гласуване на законопроект за изменение и допълнение на закона за Българската народна банка, който беше прият вчера от Народното събрание, да бъде увеличен на максималния съгласно нашия правилник. Благодаря ви. Благодаря, господин Попов. По начина на водене. Благодаря, уважаема госпожо председател. Моята процедура също е по начина на водене. Тя е подобна на тази на господин Летифов. Вие като председател на Народното събрание, аз обръщам лично към вас с молба, с покана, както искате го приемете. Когато господин Кирилов прави процедури адхок, да бъдете много изключително осторожни и внимателна и да четете правилника, защото рискувате иначе да работи Народното събрание не по правилник. Благодаря. Господин Попов, повярвайте ми, много съм осторожна и чета правилника. Ще подложа на гласуване предложението на колегите от БСП за България, но имаше искане за поименна проверка. Ще уважа това искане и ще подложа на... Колеги, нали работиме по правилник? Нека да спазваме правилника. Имаше някаква процедура още? Господин Свиленски, заповядайте. Моля за тишина, колеги. Благодаря, госпожо председател. И точно за в смисъла да се спазва правилника, господин Кирилов преди една седмица от тази трибуна, когато направих процедура за поименна проверка за прегласуване, той излезе и обясни как на процедура не можело да се иска поименна проверка. И цитира правилника, и той, и господин Иванов. Наистина направете поименна проверка, защото това е правилника. Но другото нещо, наистина, не му давайте думата на господин Кирилов по въпроси от правилника на Народното събрание. Винаги ще бъдете подведена, дали вие, дали заместник-председателя на парламента. Просто по процедури не му давайте думата повече. ГЕРБ да си определя друг представител от процедурите. Благодаря ви. Стига, всички сте ми давали съвети и аз имам глава на раменете.